Здравейте, уважаеми зрители! Телевизионното време на Балкан Фолк е само 40 минути, затова бързам да ви поздравя с добре дошли и да ви приканя да останете заедно с нас. В следващите минути ще станете свидетели на една пъстра фолклорна палитра от музика, песни и танци. Ще имате възможност да гледате, да слушате, да сравнявате, да се наслаждавате на българския гений, да се забавлявате, но едновременно и с това да научавате нови неща. Всички мои думи означават само едно, че днес в предаването сме избрали фолклорни състави, които представят всички етнографски области на страната. Вижте какво избрахме да включим в днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута. Днес на стартовата права ще застанат певиците от вокална група Кардамки в село Кардам, община Генерал Тошево. Те ще ни зарадват с две песни – «Калино Малино» и «Провикнала се хубава Рада». След тях ще продължим с «Шега» – изпълнение на танцов състав «Тримонциум», град Пловдив. Същият състав ще видим и с шопски танц. Днес в Балкан Фолк участие ще има и вокална група «Водолей» към Народно читалище «Развитие» 1882 град Симеоновград. Ето и избраните заглавия от репертуара на групата «Алтануле» и «Позаспали ягодо». Втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днешното начало на предаването поверяваме на вокална група «Кардамки». Този състав е сред традиционните участници в Балкан Фолк и фестивалите и шампионатите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Техните изпълнения винаги носят едно по-особено настроение, на което ще станете свидетели, което се надявам да завладее и вас сега. Какъв репертуар се представихте този път? Този път се представихме с две доброжански песни, които са обработени на два и на три гласа. Как избирате репертуара? Всеки път различно. Както се решиме, както се прецениме, според бройката, не всеки път можем да сме повече момичета, така се наложи този път да сме по-малко. Съответно избираме и такива песни. За кой път участвате в Старопланинския събор и съответно в шампионата? Старопланинския събор може би 10 години. Не сме пропускали, с точност не мога да ви кажа, но поне 10 със сигурност ги имаме. Какво ви връща тук? Връща ни хубавия град, хубавата организация, хубавия фестивал, хората. Има много млади хора, има различни от различни фолклорни области. Това е най-вече, което ни връща.
Какви са промените в състава? Ври, екипи около вас? Ври, екипи, намаляме за кратко, за момент, но в същото време ще се умножим. Да, предстоят ни нови певици. Обучаваме ги с автентичен фолклор. Преди всичко това са нашите дъщери, които също така отлично се представят. Надяваме се до година да ги доведем, да ги видите и тях. След изпълнението на кардамки, сега насочвам вниманието ви към танцов състав Тримонциум. Досещате се, изпълнителите са от град Пловдив. Техни ръководители са Атанас Костов и Георги Гиздаков. Тази формация е едно от доказателствата, че през последните години българите се връщат към фолклора. Състава имаше изява по време на Черноморския събор и взе едно от призовите места в него. Thank you.
пъти след награждаването, как се чувствате? Ми приятно развълнуван. Нали, трудно е сега да говоря точно ден, но емоцията е доста голяма, защото за първи път се явявам като ръководител на тези младежи и постигаме този успех да са живи и здрави, още по-емоционални. Това е вълнението си, е вълнение, защото получихме доста добро признание от фестивала и се надяваме за в бъдеще да постигаме още по-големи успехи. Много труд ли хвърлихте преди да дойдете тук? Ще бъда откровен, определено много труд, защото това, което се постигна за около месец и половина. А с какви танци се представихте? Танците са хореография на един от най-известните хореографи, за съжаление почина, Димитър Дойчинов, който ние с колегата Костов сме играли, нали, при него и сега ги предаваме на по-малото поколение, за да има приемственост и фолклора да се запазва. Който напоследък, това е хубаво, че започнаха нещата да се движат пак нагоре. И се личи от всички участници, че точно това правят всички, пазят фолклора. Thank you.
рубриката ни Откритие, сега ще насоча вниманието ви и към певиците от Симеоновград. Те взеха участие в четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Руси Стайков е ръководител на формацията. Две са песните, които ще звучат в следващите минути. Алтъноле и Позаспали ягодо. Обработката на първата песен е на Тодор Проданов, а на втората на Петър Крумов. Старопланински събор Балканфолк.
Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балкан Фолк, защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». Тъй като това е първата ни среща за месец февруари, това означава, че ще видите класацията в пълния й вид. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец януари 2016 година. Ще излъчим песента «Победител», ще изтеглим жребия, а след това ще чуете и нашите нови четири предложения, които ще си оспорваме вашите гласове в класацията през февруари. И така, припомняме песните на януари. През януари 2016 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Вечеря и Радо», изпълнение на смесен камерен хор към Народно читалище «Развитие 1892, град Бяла Слатина». Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха певците от мъжка фолклорна група «На здраве» към Народно читалище «Асен Златаров», град Шумен. Заглавието на тяхната песен е «Канят ме мамо». Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец януари 2016. «Стоян, майка си думаше», пее Павлина Христова от Хармали. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец януари». «Шопска китка» изпълнява фолклорно трио «Авлига» към Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, град Дупница. Чухте и видяхте четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през януари. Сега настъпи един вълнуващ момент този, който ще обявя кой е победител. И така, вие решихте това да е смесения камерен хор към Народно читалище «Развитие 1892, Бяла Слатина». «Вечере Радо» е песента, с която изпълнителите грабнаха вашите сърца. Да ги чуем. See you.
Чухме песента на месец януари 2016 година. Още веднъж казвам честито на изпълнителите. След минути ще кажа честито и на тези от вас, които ще спечелят нашите музикални награди. В жребия, знаете добре, могат да участват тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните, а наградите са DVD-та с видеоклипове с народни песни и танци. И така, първото DVD ще пътува за Сандански при Анатолий Желясков. Честито казваме на Анатолий Желясков от Сандански. Второто DVD е за Кичка Петкова от град Пирдоп или Пирдоп. Остана само още едно. Третата награда е за представител на град Чирпан, това е Ема Петрова. Честито казваме и на Ема Петрова от Чирпан. Уважаеми приятели, сега е време да чуете и песните, които ще се състезават в класацията ни през февруари. Първата от тях е на трио Облига от град Дупница. Второто ни предложение е една песен, която за четвърти месец е в нашата класация. Тя е с заглавие „Канят ме мамо“, а изпълнителите са от град Шумен. Канят ме мамо! Третото предложение в нашата класация е песента „Неранза“, а изпълнителите са от хора на ветераните нефтохимици от град Бургас. Малка мама,
Юнак шета из горица зелена. Това е четвъртата песен, която влиза в нашата класация през месец февруари. Изпълнителите са от смесената група от село Бачево, община Разлог. Дойде и моментът, в който ще си кажем довиждане за днес. Но преди това ще ви припомня, че очакваме вашите гласове за песента, която ви е харесала най-много. Гласувайте за нея на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път, по същото време, когато ще видите какви са резултатите от нашата годишна класация. Ще разберем всички, коя е песента на 2015. До тогава слънце и топлина!